Не плачи заради положението, в което се намираш сега. Бог има по-добър план за теб. Прочети това 3 пъти и чудо ще се случи. Бог те вика. Бог те чака. Щом дойдеш пред Него с искрено сърце и го помолиш за помощ, Той ще отнеме болката ти. Ако искаш да преживееш повече от Божията любов, кликни върху линка под видеото в месенджер. Свещеник ще те води да изучаваш Божието Слово и да приемеш Неговата любов. В днешно време животът ни е изпълнен с тревоги и болка. Натискът върху хората става все по-силен. Но, приятелю, не се страхувай, не си сам. Бог винаги е до теб. Той знае през какво преминаваш. Той ще ти даде помощ и спасение, ще те преведе през трудностите и ще ти даде надежда. Бог винаги помага на онези, които му се доверяват с искрено сърце. Бог казва, когато водите поглъщат хората живи, аз ги измъквам от тресавището и им давам нов шанс за живот. Когато изгубят всякаква увереност в живота си, издърпвам ги от ръба на смъртта и им вдъхвам коража да продължат, за да ползват мен като основа за съществуването си. Когато се бунтуват срещу мен, правя така, че да ме опознаят чрез бунтърството си. Поради предишната природа на човечеството и поради моето милосърдие, вместо да осъдя човеците на смърт, аз им позволявам да се разкаят и да започнат нечисто. Когато търпят глад, поемат последните си глътки въздух, аз ги изтръгвам от смъртта, а също и от това да станат плячка на козните на Сатана. Кликни върху линка към месенджер и се включи в групата за изучаване на Божието Слово. Свещеник ще те води, ще получиш Божията помощ и подкрепа.